Здравейте хора, днес играем в един сервер и аз съм ProBG и така, днес ще играем Kit PvP и така започваме. Така, тук започвам, виждам някакви дома се цепят, но ще го цепя един, ще го гледам да го поведя. Чувам някакви супер тъпи звуци, да не се чуват много капчета и гледайте да ме убие това, защото ще стане проблем. Кой беше взет ме целеше? О, убил го, а как си много бе да искам. И да, но да стане. И готин си. Или си забил нещо. Аз ще бия, че стоя на едно място. А, не бягай, бе. Ботляк. Умря ли или изчезва някъде? Къде си, бе? О! Гошо е лава, бе. Гошо! Ще извикам бай Герги, ще виж какво ще прави. Не, бе, не ме би мене, бе. Така. И... Нуп. Аз съм човека сега. Какво правиш, бе, Гошо? Не, бе, Гошо. Где, бе? Бе, Гошо, бе. Не, бе. Бе, чукай си, бе. Бе, не мърдай, бе. Вот така. Не, мър... И ще... Идвам аз. То са пенсионира нещо, ма тези 4 човека ма се дава тук и... Yes. Не дей да мърдаш, не дей да скачаш, не дей да идеш дори, не дей да дишаш дори, бе. Моето момче. Не яш. Страпа убия, бе. О, не мърдайте, бе. И избяга. Махай ти кум. Съм човек. Тут отиди. Лава. Абе, да идеш, да не идеш с слава броня. Човек пръсна газа като питка. А тука... И бах ти бастуна. Грозен. Оти. Ама май кравата Оти умря. Ела. Защо когато снимам клип така кръшва здравата? Не мога да разбера. Лъп. Не дей ти да бягаш. Не. И така, хора, има много... Ще кажа нещо, но може да има мантица да убия после. В главата ми и най-вече в устата ми ще кажеш. Стрели или някой други работи. И така, довиждане ви. От мен, дано ви харесва клипа. Ако ви харесва, коментирайте, споделяйте и коментари. Довиждане.